Таламамо дида цени кипка шарно де. Просто за него сякаш времето е спряло. Той смята, че е дете в детската градина, ходи на детска градина в центъра. 33-годишният Руслан е с двустранна 100% слепота и олигофрения от 2 годишен. Има и други заболявания. Той е инвалид 100% с придружител. Руслан живее във Видин, в северозападна България. Местната дирекция социално подпомагане го включва в проекта за социална услуга за качествен живот по оперативната програма Развитие на човешките ресурси. Личният асистент на Руслан, Лили, помага на семейството му да се грижи за него. С този проект 4 деца получиха точно това. Имаха възможността да ходят в масовото училище, имаха възможността да получат личен асистент, а така също в резултат на целия проект при индивидуална социална работа с 22 семейства от проекта, като резултат 19 техни близки успяха да продължат своята реализация на пазара на труда. Той е ослепял преди да се родя, 2 години преди това. Не знам, винаги съм го познавал такъв. Не съм се и замислил дори, че е по-различен от другите. Цветомир е по-малкият брат на Руслан и е негов настойник. Разликата им е 4 години. Цветомир има свое семейство и 4-годишен син. Всъщност майка ни почина, когато бяхме още деца на 7 години. Той е малко по-голям. Тя не можа да преживее това нещо. След това баби, дядовци, баща ни беше по-заед, тъй като сам родител и така. След което почина и той, преди 2 години вече аз. Това считам, че е изключително голямо геройство от негова страна, защото не всички хора биха поели по трудния път. В повечето случаи биха тръгнали по лекия път. Много по-лесно е да не полагаш грижи за никой, да живееш своя собствен живот, отколкото да се нагърби с такава непосилна задача. Винаги е обичал да се занимава с музикални инструменти и с неща, които може да усети със сърце, заради слепотата. Най-обича да слуша музика и да се опитва да изпълнява някаква музика. Аз никога не съм го виждала унил. Тоест, просто винаги има желание за живот. Още повече такива деца почти винаги са много благодарни за това, че някой се грижи за тях. Те съзнават това и така изразяват тая благодарност. Програмата Личен асистент е изключително важна за хора в моето положение, тъй като грижа за един такъв човек отнема изцяло времето. Няма събота, няма неделя, сутрин, обед, вечер. Алтернативата, изборът е да се потърси настаняване в специализирана институция, в дом за социални грижи. Друга алтернатива просто няма. Той сам няма как да оцелее. Но не ми се ще да го настанявам в подобно нещо. Всички знаем, че условията там не са от най-перфектните, пък и не е човешко. Денят на Руслан минава между дневния център и собствения му дом. Преди началото на програмата Личен асистент, за Руслан е било осигурено място в дома за възрастни с умствена изостаналост в село Коделин, община Брегово. Там живеят около 200 души.
Представете си всички вие какъв ужас би изживел всеки един от нас, ако постъпи в една такава институция. До вчера сме живяли в собствения си дом, имали сме едни навици, имали сме близки, които да се грижат за нас, и в един момент попадаме в една такава голяма институция. В резултат на целия проект, който при нас фазата приключи на 20 септември 2009. При заложени 45 лица, ние успяхме да обслужим 56 лица, като приоритетна категория за нашия регион бяха самотно живеещите, тъй като по-голяма част от лицата живеят сами, тъй като техните близки живеят в по-големите населени места в страната, а някои са емигрирали в чужбина.